Само да ви представя господин Борисов, премиера на Република България. Добър ден! Облекло имате ли? Всичко. Да, всичко имаме. Живи и здрави да сте. Тествате ли? Искате ли да идете там? Още малко за деня, може би. Да искам да ме снимат. Здравейте, добре сте ли дошли? Здравейте. Да искам да ме снимат. Ма толкова те да могат да те познаят. Ма не може. С тея шлемове, с тея работа. Добър ден и на вас. Ето и пипа да ви тествате? Ако искате да ви напръскаме. Пръскай. Айде, айде от нас. Не ви снимам. Да ви успешен ден аз. Няма да ви пречи. Здравейте. Как си, докторе? Добре, благодаря. Действате колко народ? Тестваме. Колко стана? 150 на брата. Днеска и колко стана? 600. Общо. Днеска ще стана, да. Има тестове, има всичко. Близо 700. Има, тестове има. Благодарение на Националния оперативен щаб, за което благодарим, разбира се. Дай да видим резултатите, те са много показателни за цялата държава. Така е. Докторе, няма да ви пречиме повече. Добре. Добър ден. Добре съм, благодаря. Вие как сте? Еми аз като Петров. Маскиран. Маскиран, какво да ви кажа? Ама нямате такъв скафандър. Имам и такъв, ама сега аз не съм го взел. Ами... Майде, да оти им кажем две други. Тук сме и да отидем и бълност. Добре. Каде? Слушам, тук съм. Останания? Кажи сега. От детската градина сме заедно. Аз от данс още. Ние по-удавно начин. Господин премьер, дойдохте тук с здравния министър да видите как върви масовото тестуване в Банско. В какво се убедихте и какво смятате? Убедихме се, че имат дрехи, имат максимално предпазни средства, работят си хората в пълен обем, така че масово да се тестува града и съседния разлог. Ще отидем сега да видим вече предприятията дървообработващите как тръгват да се развиват. Струма ви се строи. Така че до година живот и здраве, пак да е пълен курорт. Това е целта. Целта е да ви запазя живи и здрави. Нищо друго няма важно в момента и отец Румен. Така казвам. За което ние ви благодарим и искаме да ви уверим, тъй като специално ние с Александра изкарахме цялата карантина от тук и сме си от тук, че ако цяла България спазваше изискванията и забраните и мерките така както в нас, сега вече нямаше да имаме проблем, може би. Еми, виждаш, всеки ден се налага да отговаряме на хиляди въпроси по какви ли не теми. Така че да убедиме хората, че това е единствено правилно. Към вас и към министъра на здравеопазването, господин Ананиев, прави впечатление, че все повече общини се включват с дарителски кампании, закупувайки тестове в този масов скрининг, така че по-бързо да е ясна каква е картината в България. Да. Моля ви и двамата. Имаме над 20 000 PCR-а, къде са пуснати да се тестват. Още чакаме, платили сме в Южна Корея, за тях казват, че са най-хубави. Така че самите лаборанти, виждате, лаборатории вече са 18 лаборатории, днес и Пловдив откриха. Да, така че действаме по всички задачи. Освен това искам да ви кажа, че има много дарения, за което благодаря на всички български граждани, не само български граждани. По сметката на Министерството на здравеопазването има над 4 милиона лева вече, които ще ги използваме за купуване и на предпазни средства, и на тесто, и на всичко, което е необходимо за предпазването и лечението на българските граждани. Така че родолюбието за пореден път се показва и се показва, че когато сме заедно, единни, ние ще преминеме през тази трудност много по-бързо. Факт е, че премиера каза преди мъничко, че Европейският център за превенция и контрол на заболяванията в неговия доклад, който току-що излезе, ни поставя на първо място по най-малък брой заболели на 100 000 души, показва, че мерките, които сме ги предприели, са в правилната посока. И то превантивно. И отговаря на всички останали говорители през този месец и половина, където изпилиха нервите.
Нали няма да отпуснете мерките до 13 май? Виждате, много колеги говореха едно, като почнаха да броят с хиляди трупове докъде я докараха. Е, сега и Франция до 11 май, нали? И аз можеше да ги лъжа българите на по две седмици, на по две седмици. Нека си кажем истината. Ето, докторите я казват. Щом докторите я казват, ние изпълняваме. Добре. Само ни кажете за това, че общините също се пият. Да. Вие сте казали за малки и среден бизнес в банко. Хората са притеснени, че може... Само да оживееме, после ще решиме всичко. А за курсантите от МВР да ви попитам... Какво казваш? За курсантите от МВР, те сега в момента също са на първа линия, те ще бъдат ли поощрени по някакъв начин? За сега те не ги ползваме, доколкото знам, освен за КПП. Ползвате, да. И как да ги поощриме? С какво да ги... както всички на първа линия. Аз когато бях курсант Симеонова, всяка година ходех на безплатна бригада по 2 месеца. Безплатна събирахме, плюс стажа ни беше, тогава имаше камбани на мира, и куп други мероприятия, никой не си спомням да ни е платил нещо. Именно сега това е, а и ние работиме без заплата в момента, не?